Ситуацията в страната към настоящия момент продължава да се подобрява, като тенденцията е трайна, както по отношение на заболеваемостта, така и по отношение на смъртността. По отношение на заболеваемостта, България вече е на 26-то място от страните в Европейския съюз. Като добавим и към тях страните на Балканите, ние сме на 31-во място по заболеваемост и сме на 7-мо място по смъртност от страните от Европейския съюз. По отношение на заболеваемостта в държавата, по области, наблюдава се тенденция за намаляване на заболеваемостта в много от областите в страната, като голяма част от тях вече заболеваемостта е под 100 на 100 хиляди население. На базата на всички тенденции, анализирайки ситуацията в лечебните заведения, където също отчитаме трайна тенденция за намаляване на използваемостта на болничните легла, както по отношение на пациентите, които са извън интензивните отделения, така и в интензивните отделения, като броя на излекуваните е трайно по-голям от броя на потвърдените случаи, положителни на дневна база. В тази връзка вчера имахме заседание с Националния оперативен щаб и с главния държавен здравен инспектор и анализирайки тази ситуация, обсъждахме какви мерки заедно и с министър Вълчев можем да предприемем от тук нататък, както обещахме на българските граждани. По отношение на учениците в училищата стигнахме до консенсус, че до края на месец януари няма да разрешим учениците над 5-ти клас, от 5-ти клас до 12-ти клас да посещават училища, а ще разрешим само някои дейности, които не могат да бъдат проведени в електронна среда, като ще изготвим списък, който да бъде разписан от нас двамата министри, заедно с министър Вълчев, като той включва провеждането на занятия сред учениците в системата на средното образование и в висшите училища. Това са мерките, които предлагаме да бъдат, ако мога така да кажа, разхлабени, само за дейности, които не могат да бъдат проведени в електронна среда. По отношение на другите мерки, считаме, че те трябва да продължат да действат до края на месец януари. Все още не отчитаме тенденцията за всичко това, което се случваше по Нова година и големите християнски празници. Имаме някакво притеснение, че ще се увеличи заболеваемостта. Затова единствените мерки, които ще разхлабим, са именно тези, свързани с училищата. Смятаме, че все още, макар и тенденция, тя е крехка, защото не са минали дори и 2 седмици, откакто малките деца посещават училище и детски градини. Така че нямаме ясна картина какво се случва там. Следим много внимателно каква е ситуацията в Великобритания, защото там ситуацията е доста обезпокоителна. В Холандия вчера докладва и главния държавен здравен инспектор. Холандия вече се появяват огнища от така наречения великобритански щам, където наистина разпространението е много по-бързо, въпреки и пълния локдаун, който се прилага в тези държави. Това, разбира се, ни безпокои. Вече сме в втора фаза на вакцинационната кампания и ние трябва да имаме възможно най-нисък брой заразени, защото на върха на пик, например, е доста нелепо да се прави такава кампания. Мисля, че сега са вече създадени много подходящи условия. Така че напълно подкрепям министър Ангелов в предложенията за много-много козметично разслабване на мерки, и то свързано с училищата. За другите въобще не става въпрос. Също мога да изразя съгласие и подкрепа за това предложение на министър Ангелов, защото смятам, че
както и професор Мутавчиски каза, трябва да се изчака, за да видим какъв ще бъде ефектът от отварянето на учебните заведения за най-малките. И тогава да се вземе решение евентуално за поетапно пускане на по-горните. По спорта си вървят нормално, състезания в момента няма, вървят си тренировките основно на картотекираните спортисти. Нали, постоянно ги наблюдаваме, нямаме данни за някакви тревожни сигнали, за да има заразени състезатели. Хора, поддържаме постоянно връзка с медицинските екипи на отборите, националните отбори, там всичко е наред. Приехме, че разумното решение е в момента да се изчака две седмици с стартирането на присъствено обучение за учениците от 5 до 12 клас. Осъзнаваме, че януари и февруари са рискови от епидемична гледна точка, а тенденцията за подобряване на показателите е все още крехка и неустойчива. От друга страна пък имаме дейности, които е невъзможно, неефективно да се проведат в електронна среда, не могат и да се отложат. Те са с минимален ефект от гледна точка на средата на взаимодействие, до която ще произведат, и затова предложихме този вариант. Това, което продължава да ни тревожи, е въпросът, който през октомври месец се зададахме. Ако в момента е разумното решение да ги оставим учениците на обучение в електронна среда, какво ще се случи след две седмици? Дали пак това няма да бъде разумното решение и до кога оставяме учениците на обучение в електронна среда, защото тези в гимназиален етап вече 10-та седмица са в къщи. Нашето мнение е, че трябва поне над две седмици до април месец да се върнат част от учениците. Имаме класове, които са критични, като 12-ти клас, те приключват по-рано, 7-ми клас е най-голямо напрежение, също всички класове трябва малко или много да имат възможност, поне за една-две седмици, но в момента най-важното е да задържим тази подобряваща се тенденция и децата в предучилищна възраст, учениците първи и четвърти клас да останат на присъствено обучение. Това е моето мнение. Смятам, че решението е много разумно и много балансирано и на този етап ще ни позволи да запазим тази тенденция, която с много труд постигнахме, и това, че сме вече на почти последно място в Европейския съюз, може само да ни радва. Сега на този фон искам да потвърдя това, което каза генерал Мутавчийски. Изключително притеснителна е ситуацията. На този форум научен адвайзър, който създаде Европейската комисия, в четвъртък обсъждахме, и колегите от Великобритания бяха изключително притеснени. Експоненциално е нарастването. В момента те строят три големи подвижни морги, защото не могат да поемат броя на смъртните случаи, който е вчера 1200. Очакват, че ще достигне 2000 смъртни случая дневно, което е невиждано от началото на епидемията до сега. Сега, радостното е, че дори в тази обстановка последните данни, които имаме, че вероятно и двете ваксини на Pfizer и на Moderna покриват този английски вариант, макар че все още няма окончателно твърдо становище, но ние нямаме друг избор, освен да продължим да прилагаме мерките и да следим ситуацията. Ние също почваме да правим секвенция на вирусите, тя вече е стартирала, за да видим има ли внос на вируса и в България. В Гърция има, в Румъния все още няма. Най-засегната е наистина Нидерландия. Тя има някои области, които вече е епидемично разпространението. Утре очакваме първата доставка от втората разрешена за употреба ваксина на компанията Moderna. Количеството, което се очаква, е 2400 дози, като тази доставка се случва едновременно във всички европейски държави. Така ще бъде и занапред. България получава едновременно с всички останали, съгласно график, изготвен от производителите, дози, които са заявени. Следващата доставка е на ваксината на Pfizer, която е на 18 януари, 35 000 дози, след което на 25 около 4000 дози отново на Moderna, на 2 февруари 35 000 дози отново, т.е. в следващите седмици очакваме доста по-голямо количество дози, които да пристигнат в България. Също така има положително развитие и при оценката на документацията на AstraZeneca. Европейската агенция стартира финалния етап на оценка на документацията. Очакваме становище към края на този месец.
което ако е положително и Европейската комисия издаде разрешение за употреба, има реална възможност към средата на месец февруари вече да има трета разрешена и налична в страната ваксина. Също така постоянно следим развитието и при останалите ваксини, за които България е заявила участие. Това са на производителите CureVac, на Janssen. Така, в следващите седмици, в зависимост от развитието на клиничните програми, ще предоставим своевременно и актуалната информация. Това, което информирате обществото, аз искам да благодаря отново на медицинските работници, на щаба. Когато има факти, се коментират по-лесно. На 31-во място сме по заразяемост в Европейския съюз и Балканите заедно, а само в Европейския съюз на 26-то място. Това е отговор на всеки, който казва дали са ни били правилни, навременни, точните мерки. На 26-то място от 27 държави или 31-о място, 31-о място, сложим и Балканско. Утре 2400 дози на Модерна. Чухте вакцинационния план, как ще идват ваксините. Ангелов, това да не се допуска като Сандански повече. Бъдете много строги. Много точен график, ангажираност на лекарите, медицинските сестри, за да може тази новата на Модерна е на минус 20 градуса, по-лесно се пренася и съхранява и съответно максимално бързо сидването да бъдат поставяни, не да стоят 5-6 дена, а организацията да ви бъде такава. И това от друга страна, че идват на части, пък е добре, защото буквално можете да използвате целият потенциал да го свършите. Разбира се и седмото място по смъртност не ни... Но като гледам графиката, сме почти равни с всичките. Бог да ги прости хората, но мерките показаха, че може и с най-хлабавите мерки на практика, които са в Европа, в региона, ако щете, може да сравните с съседите, там не можеш да излезеш без SMS. И идват и те проверяват, дали отиваш до аптеката или до магазина. И така и в Европа. В същото време, както каза и Гигов, много хора разбраха, че дистанцията, маските, ако пазят себе си и близките си, това е само за тяхното здраве добре. И затова мисля, че резултатите в момента, плюс ходенето на училище и ясли и детски градини на децата до пети клас, също е голям плюс. Ние сме си говорили много с министър Вълчев. Това е изключително голям плюс, че ходят. Ще се съобразя с вас до 31 януари да продължат мерките. Макар, че вече от коледните празници минаха 7-те дена и втората седмица вече, четвъртък, сме на път да минеме, ако са такива показателите, но за да е наясно и бизнеса, да са наясно и родителите за тези класове до 31 януари. Ние до тогава ще наблюдаваме обстановката. Аз съм убеден, че трябва да ги пуснем на училище. Дали разредено, дали на смени, дали на части, това вие ще кажете професионалистите в сферата. Но не можем, това са много, много седмици, децата губят своите навици. А това е изключително важно. Освен това, тук ги няма министрите на финансите и на икономиката. Огромни пари в момента държавата харчи за тези затворени бизнеси. На месец. Огромни пари. Отделно за хората на първа линия, отделно за лекарства, отделно за ваксини. За радост, голяма част от производството работи. И хората ходят на работа. Затова се разбираме така, до 31 януари остават учениците
от 5 до 12 класа вкъщи, но им разрешавате практиките. Особено в тези, които са специализирани училища, вузове, включително и висшите учебни заведения, където трябва да си изкарат практиката. Не може да не отиде на полето, или не може да не отиде на язовира, или не може да отиде в цеха, където да си защити практиката. Тези още днеска ги отработете с министър Ангелов и ги пускайте тези процеси да течат. Действително, като наблюдаваме ситуацията в света, тя не е и само в Европа, в света, ние сме в доста по-изгодно положение от останалите държави. И ваксината. Бързо, бързо, колкото може повече хора да се ваксинират на първата линия, освен доктори, учители, което вие като щаб сте разпоредили. Вземете мерки за застудяванията Вълчев по училищата и училищни автобуси, където в такива населени места, където особено в северо-запада, казва професора, че ще бъде проблемно. Имайте го предвид, да бъдат автобусчетата отоплени, да, ако трябва да и е опасно да не ходят един ден на училище, това просто го вземете като мерки. Информирани сме, че от петък до вторник ще са минус 15-20 градуса.